Здравейте, вие сте с трети дубъл на новия епизод Inglourious Guns на живо от прекрасната градина на българското Черноморие. Така, Дринов се залива от смях, както и нашата вярна публика, която ни подсказа, че не сме си включили звука преди малко. Изговорихме супер важни и интересни неща по отношение на плажа, филм, за който ще си говорим в този епизод. И Дринов беше в вихъра си, когато му секнахме мисълта и подозирам, че няма да успеем да стигнем до тая същина. Но аз си спомням за какво говори. Сподели, значи имаше дълъг рант за това как пришълците туристи са дошли и са окепазили целият този бестен плаж, за което получи аплауз. Ако можеш да го повториш след като започнем. Както виждате, обстановката този път абсолютно го предполага. Имаме море, вълни, вятър и пясък. И слънце, разбира се. Да. Това е синия екран в твоята... Блускрин! Твоя кенеф у дома. Добре, трябва без глупости. Между другото, да. Така става като пиеш 5 бири и почнеш да правиш ревюата. Добре, това е една малка спънка. Една малка спънка, поне сме на фокус, всичко имаме. Чакай сега да не уручасваме нещата, да започнем. Дето каза... Защо плажа е близък до теб? Усещам го близък плажа, защото... къмпинга, на който сме в момента, къмпинг градина. Аз идвам от 30 години и в началото, когато бях малък, въпреки че имаше много хора, всички се познахме и бяхме едно такова сплотено комюнити. Издържано в добрия тон и прекрасното изкарване на абсолютно всички. И дойде един момент, в който все повече и повече хора започнаха да идват, чули за това прекрасно място. И беше напълно опоръчен този къмпинг по най-безобразния турбогазарски начин да си спреш Каена тук, 8 места да си купиш, за да може никой да не ти опъва хавлийка до него, чалги, батки и всякакви други лайнари, и къмпинга стана един буклук на баш-бара. Аз идвам на този къмпинг от 2 години. При реклама. Не съм, не, аз просто използвам баш-бара, са ни приятели, поздравяваме. Добре. Ги до вечера ще отидеме. Нямах това пред хората, които идваха тук и почва да ти дава тон в живота как ти трябва да къмпингуваш. Той за втора година идва да ти обяснява как да си опъваш въженцата. Така усетих как тази моя утопия, която сигурно детството ми я прави по-красива, отколкото е, рухна тотално. И другата ми перфектна аналогия е, че като останеш 2 месеца тук, на тази свобода и на тази тишинка, като отидеш в София, точно сцената, човек в големия град, като отидоха да... Насякъде. Да. Брутално. Ти просто не можеш да си представиш какъв е културния шок, ако си седял 2 месеца е така, на диво къмпингуване. Защото едно време нямаше вода, смаркуча, ток и някакви такива. Газов фенер, човек, туби, ходиш на майна си магазина да ги... да ги пълни с вода, за да миеш чини на бидон. Беше страшно, е такова истинско... Дам Леонардо Ди Каприо за коли акула. Какво може да направиш? Леонардо Ди Каприо за коли акула. Аз съм колил с сърфа, е такива гюмове отровни и... как се казаха? Медузи. Медузи, не, имаше още едно друго. Аурели, медузи, аурели, човек. Като паднеш със сърфа и не потъваш морето. Скарал сърфи, бе? Да, ние имаме, да, ама не го носиме, защото... Добре, пини си мъжката напитка, която консумираш. Тинто де Верано, най-добрата. Тинто де Верано. Жестоко. Това не беше ли някакъв тиранин в Куба? Не. Не, добре, не е той. Ху, сега разпоговорим, ако искаш все пак, ти се занимаваш с кино, за филмите качества на плажа. Дани Бойл, гледал ли си го? Да. Добре. Така, това, което казах предния път и за съжаление остана е така да го отвее вятъра някъде другаде, е, че всъщност плажа е много важен филм, колкото и на теб да не ти се вярва, за кариерата на Леонардо Ди Каприо или поне една друга част от аудиторията да го харесат като актьор, въпреки безупречните му изпълнения като по-млад, нали, като Живота на момчето, Баскетболни дневници, естествено Гилбърт Грейп, защото Титаник. Гилбърт Грейп, Титаник, който също, не, за момента с Ромео и Жулиета и Титаник, хората го смятат за абсолютен лиглю. След това обаче, поне на мен такива е коментари съм събирал. За мен не. За мен не, аз го харесвам от малко момче, както казах. Да, за простите. Че, прости, не прости, те просто изключват да го приемат. С тях той е лиглю. След това обаче започва да става готин.
Защо смяташ, че се получава Окей, така? Аз не смятам, че това е благодарение на кинематографичните качества на филма. Никога, естествено, актьорските му качества. Значи никога няма да кажа, че филма не притежава кинематографични качества, защото Дани Бойл е шибан гений. Много е добър, така. Въпроса, моя въпрос с провала, което имах преди, е, че когато имаш режисьор като Дани Бойл, актьор като Леонардо Ди Каприо и литературна основа като на романа на Алекс Гарланд, така, очакванията към този филм са да се получи нещо наистина голямо. Номинации за Оскар, Best Picture, да остане, да се цитира филма. Аз това очаквам, бе, човек. Добре, виж сега, Трейнспотинг, предния филм, две години от преди тази това. От гледна точка, да. Смисъл, и филма също не, т.е. също имаш много добри актьори, нямаш пак номинации очаквам, за... Имаш ли номинации не, там? Не, очаквам филм от класата на Трейнспотинг. Според тебе плажа от плажа класата не. На Трейнспотинг. Значи, първо, сорса, т.е. литературния материал, върху който е базиран Трейнспотинг, е абсолютно различен от плажа на Алекс Гарланд. Така, режисьора може да е същия, може да работи пак с класни актьори, но тотално за различни неща става въпрос. Първо и материята е съвсем различна. Едното е приключение за някакви самовлюбени... Няма значение каква е историята, искаш бе, човек. Да избягат от порастването хора, които търсят непрекъсната утопия, другите са просто джънкови в Лондон, не в, извиняй, в Шотландия. Да. Нищо общо няма между двата материала. Аз не сравнявам... Плюс Трейнспотинг тематично филмите получава култовия си статус заради това, което се случва вътре, заради героите си и може би заради този филм, какво ти дава този филм? На мен ли? Както казах и предния път, преди да разберем, че всъщност саунда не е включен. На мен ни дава една приятна такава ескапизъм ли се нарича това? Да. Два часа да си прикараме едно приключение с интересни неща. Да. Нали, някакво хлопе, което... Т.е. хлопе ще го наричам, тинейджър, може да е... Той на 22-3. На 22, обаче за мен това е непораснал човек. И аз съм бил такъв. Да. Отиваш, зарязваш каквото имаш, поемаш по някакъв път с раницата, нали, какво беше там? Обикаля в Хонг-Конг, Тайланд, не знам къде беше точно, да. Това е малък пропуск. Карат го да пие змийска кръв, наслаждава се на някакви такива приключения, живее в някакъв шибан хостел, в който има едкия хлебарки, деца по-големи от тази чаша. Намира карта, запознава се с готино френско момиче, плуват, отиват в някакъв непознат плаж, където уж всичко е страхотно, феноменално и са само те и си живеят по собствени правила, а обаче това не е точно така. И точно там е wake-up call, който нали, го променя, там е катарзиса. За мен това са 2 часа с освен с хубав саундтрак и интересна история. Да бе, да. За мен това е най-интересната част от цялото нещо и затова искам да прочета книгата, никога не съм я чел. Тази идея, да ти викаш младежкото за търсене на свобода и един вид този плащ се явява нали, някаква... Не, то не е метафора ми, как да кажа, апотеоза на тази свобода и илюстрацията, някакво утопията, свободата като утопия. Именно. Която ние знаем, че утопията е невъзможна и това ми е много ми интересно като история и като драматургия. Също така много ме кефи в затворени пространства, как се организират обществата, в смисъл затворени пространства, изолирани и... Как една идея за свобода може да бъде опорочена чрез абсолютно тоталитарно управление, прикрито под формата нали, на някакви уж свободи, които имаш. Не смятам, че тези идеи, да кажем, то няма и за цел филма да го направи някакво сериозно. Не, той не ти налага някакви страшни неща. Да, един, къде ти викаш ескейпизъм, фъни. Правят... не знам какво исках да кажа. Забравих. Добре, идеята е, че не ти налага някакви строги правила и както виждаме се движи по някакъв шаблон въпреки всичко този филм, защото все пак те поставя първо, нали, един любовен триъгълник, без който очевидно всяка история не може. Нито един младеж второ, не може да се вика. Така, второ, това ти е показано, че... Стига смука. Показано ти е, че е насочено към една така определена аудитория. Освен това имаш конфликта с захапания швед, нали? Умишлено е швед, за да не ти пука, че е швед. Захапания, който трябва да решат дали да го държат, не, който непрекъснато значи, вие, дали му помагат или да го оставят да умрат. Не, напротив, това е точно не. Част от тия моменти, де ти споменава в предния
в предния опит да запишем това видео, за повлите на мухите. Да. Тоест колко сериозно и доколко не е сериозен този филм. Да, мене това за шведа като каза, това е брутално, как когато имаш един човек, който умира и стене като изрути, как това просто разбива въобще именно, това ти пречи, психиката на народа и скъпо го. Ние сме свикнали да си плуваме, да се грижим там за другите неща. Това е цената, която... Кой решава, нали, каква е цената, която трябва да бъде платена в случая човешки живот, за да не излезе на яве тази тайна. Това също е интересен драматургичен момент. Например, един от най-странните такива епизоди във филма, когато Леонардо откача, като влиза в гейм мода. Това кефи ли, честно казвам? Не ме кефи, обаче, понеже има много отгласи и поклон към Апокалипсис сега там в сенките с Курс, къдак седи се. Това ме кефи, но иначе не изглежда странен момент. Самото изтрещяване и, да, и това геймифицирането нещо не ме грабва. То беше вързано с героя, защото, нали, в този филм се споменаваше за палците от новото игране, че има мускули на... Не съм много сигурен. Не е ли това? Не знам, може и там да е, но въпреки това... Един вид беше свързано с героя. Аз предполагам, че в книгата това е много по-добре развито. И цялата идея, че е гейм застъпено. Да. И тук този, дори да е споменато това с палците, че е геймър, този елемент, заснет по точно определен начин, изглежда малко нестранно. Ако беше почнало от начало, нали, не, ако изцяло беше, нямаше да си паса. Примерно, тотално отклонение, този Скот Пилгрим срещу света, който имаше база от време на време. Той е целият стил му е такъв. Ма той е хем анимейшн, хем гейминг, имаше много яки моменти, елементи. Тук имаш драматичен филм и средата. Да, и сега не мога да разбера дали точно заради това, че е така просто е плеснато, това с, че той е, тича там и се крие и, нали, геймификацията. Или самото драматургично решение на ме кефи, че разполудяването му е, че по този начин смисъл се тая, но за мен това е момент, който често казвам, винаги се прозявам. Еми да, кофти е направена, пък би трябвало да е интересен от гледна точка на героя. Мисло, рухването му психически там с всичките тъпоти. Не смятам и затова иска да кажа, че целият филм е на ръба, е така, не ми се получава да бъде... Да го сложа в топ 10 яки филми последните години. Никога няма да ми влезе в списък. Кефи ме, нали? Мога му дам, например, 8 от 10 оценка. Mm-hmm. Е така по кефобалната, но никога няма да го сложа сред... Топ 10 на 2000-те. Да, няма да го сложа. Колкото и да обичам Дани Бойл. Добре. Хубаво, каза, че няма да поставиш този филм в своите топ 10 или топ 50, дори на периода 2000-2009. Така ли? Ми, да. От гледна точка, добре, самия Леонардо, смяташ ли, че това е интересен момент в неговата кариера? Смятам, че е интересен момент в неговата кариера само и единствено, защото просто му е следващия филм, който е сериозен. По случайност, този филм можеше да е всеки един друг. Защото той от тогава има само, кажи, една лоша роля на Леонардо. Аз не мога да се сетя за нито една. Железната маска е преди това. Не. Да, те са в... Да, точно като 98-а. 97-8-а. Да. Общо взето, това е логичната стъпка. Това е нов второстепенен, може би заради това. Не мога да го преценя да му е лош или не. Да. Но окей, аз тъй разбирам ти какво имаш преди. Ти съм съгласен 100% с теб. Добре, а саундтрака? Имаш си любима песен от този саундтрак? Спомням си с Светлио и Боби, си говорихме за това, мисля. За коя песен? Която идея, аз често казвам целият саундтрак на Оми Кефи. Аз не се сещам ние една песен от плажа. Добре, почваш с... къде знам с кое да почнеш? Имаш на Моби. А, имаше Порцелан. Тази... Имаш Еке на Мори Канти. Имаш... Да, сещам се. Sugar Ray, Spinning Away. Имаш... Еми, иначе е як саундтрак. Целият саундтрак. Да, бе, як е. Какво? Имаш Анджело Бадаламенти, който ти прави това е, интересна тема. Original Score, макар че тя темата е много кратичка. И знаеш къде е основно се проявява? Когато плуваха тримата с готината мацка в французойката. Като отиваха? Как се казваш? Или в тези... Или в Лише Франсуас, как не. Пътуваха натам и когато уж акула ги преследваше, точно там се плейва мелодията. С планктона. Планктона не е. Между другото, планктона е супер много яка. Star Night... Мисля, че пак е на Анджело Бадаламенти. Това му е другата тема. Тоест, едната е... Да. Това другата е другата. Не бе... Супер.
Да. Визуално добре заснет, саундтрак, Дани Бойл може да избира саундтраци май, а? Случва му се. Е, случая, да, няколко да, пъти. Прави го и двата пъти. Е отселвал. Не съм сигурен дали има Underworld нещо. Но както знаем, в Трейнспотинг има Underworld. Да, да, здраво. Да. Брутален саундтрак и там. Трябва да направим втора част. На кое на саундтраците? На саундтраците. Ще да. Направим. Този път ще сме доста по-подготвени. И от тази гледна точка никакви забележки. В смисъл технически не мога да се оплакваме. Просто филма според мен не е грейт. Не е кефи толкова. Не е грейт. Не бе, кефи ме да го гледам, нали така, ама сега в момента лъжа. В смисъл, кефи ме да го гледам, значи да си го пускам поне веднъж годишно. Аз този филм не съм го гледал поне от... Едно 5-6-7 при мен по-скоро, години. При мен по-скоро обратно, със сигурност не е да кажеш да ми е любимия филм, обаче определено, ако трябва нали, да... Е така, какво да гледаш, би го гледал. Не съм го гледал сигурно 2-3 години, но определено бих си го пуснал. Зависи от настроението, ако ми се гледа нещо точно такова. Тоест, много го мразим. И двамата много го мразим този въпрос. Кажи ми някой филм, който да гледам. И някой път, като ти го зададе някой, ти не знаеш какво да му отговориш. Да. Обаче, ако примерно познаваш вкуса на даден човек, това е един от филмите, които точно по кълъп пасват, ако се гледа нещо такова приключенско, малък смисъл да го наречем. Искам да те питам, какво ти е настроение, кое настроение те кара да си пуснеш, когато народът ти е дошъл в повече или като си по-настроение, по-начев, по-депресиран? Добре, да го речем, че по-проче може да е по-лешперно, лежерно. Да речем, ако мога съм на плажа, на морето и знаеш се сетя, плажа с Леонардо Ди Каприо, ми добре, ще си го гледам. Да. Това е едното, а другото е, ако наистина сам си го гледам, е така ново парти обвързано. Нещо, ако е си самотен, понеже да, си влюбен в Тилда Суинтън и си пускаш. Аз към Тилда Суинтън изпитвам единствено дефекиращи желания. Супер, и никога не ме е кепва, мразя. Абе не бе, тя е прекрасно си пасва в образите, обаче ми е неприятна, не я харесвам, мразя, не искам. Да бе, сега като се замисля в този филм има готови неща да бе, човек, като идеи и за тия там с дето отглеждаха марихуаната и хората, те си бяха разбрали с тях, нали, да не идва за нея, това пак е някакъв компромис с... Ами точно, не знам дали остана в напредната касетка или на тая, но си... Говорихме за това колко не, те си мислят, че е перфектното място и са сами за въпросната утопия. Да. Всъщност няма как, защото в момента, в който още докато идваха към острова и докато стигаха до този плаж, се сблъскаха с толкова много неща, с истински нали, въпросните трафиканти, с тези шапки и всичко, което се случва, че бяха толкова реални и в един момент забравиха, че те съществуват. И си мислят, че са сами на планетата, ама това не е така. Да, така е. Трябва да се съобразяваш и с това, което си... Включил като сделка предварително точно и да се платиш. Точно. А добре, понеже нали, ние може да се философстваме 3 дена, но няма смисъл да го удължаваме. Един последен въпрос. Помниш ли, че покрай този филм имаше голям скандал, че на снимачната площадка бяха нарушили целостта на някакви такива готини плажове? Доколкото знам, те природата. Са го снимали на хем на истинско място или поне си използвали за някакви пресечки, макар и с компютърна анимация. Доста голям скандал, че бяха нарушили така? Екосистемата. Еми може, да. Сега те пробват, но... Нямаш мнение по въпроса. Тук, не. Например, е забранено да се пипат дюните, защото дюните са защитени от закона в България, а той му пречи и с багера и изравнява. Значи, според мен, зависи колко, тапаци. Зависи колко не пари. Така. Не знаем каква е политиката на Дани Бойл компания и цялата продуцентска Fox и whatever. Сега знаем, че при нас, от наш личен опит, знаем, че по друг начин се случват нещата. Не бе, ако пуснеш снимачен екип по тентата на хората, те погледнаха в рамка. Да, между другото те избягаха, явно толкова им е интересно. Всичко, да бе. Ни пуснат по тентата и ние инвазираме тук. Инвазираме, ето виж, сложил си бетонно блокче символично. Да. Това не е бетонно блокче. Да, на тяхната така? Прекрасно байцената тентичка с слагаш апаратурата и почваш да снимаш това е, който където се намеси. Е, между другото това е също е прекрасна метафора за цялото метафора. Нещо, защото ние го правим същото. Добре, така е. Следващия път обаче ще сме по-подготвени, тук може да има едно малко хубаво симпатично барбекю, от което ще цвърчат
Представя си го, така, ще има едно барбекю от време време. Дринов, огладняли, бот-бот. За кой филм ще говорим тогава? Ми за Месопродавача. О, Месари имаше една еротична книга. Или някакъв с Стивън Сигал, защото той си пада по меса. Да, ние вече сме го правили това. И се има някакво, трябва шоколад обаче с... с кебабчета, кюфтета. Добре, надявам се да не сме ви отекчили. Ние го снимаме сега, това обаче вие ще го видите след 5 дни, което е много тъжно. Много ми се ще да го монтирам и да го пусна още сега, но няма да стане. Та, когато и да го гледате, завиждайте, че сте в скапаните си офиси и работна атмосфера. Я не сте на плажа. По това време, по същото време, по което гледате това видео, най-вероятно, Дринов все още е на плажа и е 3 пъти по-черен, с 3 пъти повече, 30 пъти повече изпити коктейли. Ние ще се видим с вас следващия път, не знам наистина къде ще снимаме, може да сме на върха на някаква планина, може да сме в ледник и да говорим за нещото, но по абсолютно такова предложение. Това ще е супер. Това е интересно, да, трябва да измислим. Във фризера на... Във фризера. Не знам. Специални поздрави на Благой, който в този момент катери или изкатерил китайската стена. Да. Поздрави за останалите от екипа, които наистина се грижат с... кратовски труд за операция кино и за тяхното си преживяване. Поздрави на всички, които гледат, subscribe, comment и Auf Wiedersehen, ще се видим следващия път. Благодарим, че бяхте с нас.